Светът се променя непрекъснато. Новите тенденции изискват и нов подход към храните и готвенето. Кулинарните науки се превръщат в ключов фактор за осигуряване на конкурентно предимство. Висше училище по мениджмънт, като признат авторитет в обучението по гостоприемство, туризъм, мениджмънт и кулинарни изкуства, стартира първата в България и уникална за Европа специалност по кулинарни науки и технологии. Нашият завиден международен опит, високи академични стандарти и иновативен подход, съчетани с безупречно оборудване и възможности за практическо обучение, както и партньорство с водещи компании и институции в областта на хранителните индустрии, са гаранция за успеха и професионалната реализация на всички наши студенти. Ако имате истинска страст към храната и готвенето и искате да знаете какво стои зад кулинарните процеси, които протичат в кухнята, ако искате да управлявате успешен бизнес в областта на ресторантьорството, производството на храни и храненето, то тази специалност е за вас. Програмата по кулинарни науки и технологии ще ви даде необходимите знания за разработването на нови продукти, съобразени с потребителските вкусове и предпочитания. Кулинарните науки преместват границите и ви карат да мислите по различен начин за храната, като дават възможност за експерименти и творчески подход. Кулинарните науки са иновативна специалност, която ще ви превърне в експерт с практически умения в кухнята. Програмата ще разработи у вас лидерски и организационни качества. Тя ще ви даде отправна точка за вашата успешна кариера в света на кулинарните и хранителни индустрии. Можете да работите като експерт-технолог в голяма компания за храни или да бъдете шеф-изследовател в малък семеен ресторант. Можете да заемете длъжности, свързани с контрола по качеството, или да започнете креативна кариера на food writer. С комплексните умения, които ще получите, ще можете да стартирате успешно свой бизнес, свързан с храни и хранене. Също така ще можете да експериментирате и разработите нови продукти, които да въведете на пазара. Програмата е адаптирана към нуждите на всеки студент, чрез предлагане на разнообразни форми на обучение и възможност за валидиране на придобит опит в готварството и туризма.